Здравейте, аз съм Трифон Михайлов. Това видео е от поредицата Facebook Live-ове за личностно и професионално развитие, която може да видите вече и тук, в YouTube. Дайте палец нагоре или се абонирайте за канала, ако смятате, че ви е полезно. Здравейте, отново в 12.15, днес в неделя. Аз съм Трифон Михайлов, а днес темата е изключително интересна, точно като за неделя. Само успешните хора харесват понеделниците. Това е израз по-скоро, не че точно харесваме тези дни от седмицата, а по-скоро, че успешните хора и амбициозните хора обичат да работят, обичат и да създават неща. Ако смятате, че трябва да продължа с тези видеа, не се притеснявайте, ето тук долу да натиснете share и лайк, за да знам, че ви харесват. Също така някъде тук долу под коментарите трябва да има едно бутонче Turn on Notification, т.е. когато съм наживо, да се включва известие, че съм наживо и да може да ме виждате всеки ден в 12.15, ако случайно забравите. Да се върнем на темата за понеделниците. Много хубава тема според мен е за неделя, защото неделя е ден, в който голяма част от моите познати и приятели казват: леле, утре е понеделник, много гадно. Във Фейсбук по същия начин чета постове, че понеделник, нали, как може да вече да не си почиваме, искаме още да си почиваме на море, на планина и така нататък. Истината е, че работата е средство, чрез което ние си набавяме блага и щастие. Защото в съвременния живот, чрез работата ние си набавяме пари, с които може да си купиме почивки на морето, може да си купиме интересни предмети, може да отидем на интересни места. Парите лично аз ви съветвам да си ги харчите именно за това, да пътувате по света, да се запознавате с различни хора и да виждате интересни места и неща. Но, както и да е, за да изкараме тези пари, ние трябва да работим. По моята логика и по логиката на хората, които наблюдавам, които са успешни, човек, който желае да пътува, да си купи нещо ново, да отиде някъде, да яде в хубав ресторант, няма значение за какво ще си изхарчи парите, които изкарва, той няма търпение да отиде в понеделник на работа и да изкара още повече пари. Защото той знае, че парите се изкарват. И в неделя ти не можеш да изкараш пари. Ти не можеш да си по-близо, примерно, до този хубав телефон или до тази почивка на морето. Събота и неделя те отдалечават от тази твоя мечта. Да, наистина, ние трябва да обърнем внимание на семейството, на приятелите си, да се забавляваме. Но хората, които искат да надграждат в бизнеса и в личностното си развитие, не харесват уикендите. Хората искат в понеделник да могат в 9 часа сутринта да се обадят на някой свой бизнес партньор или доставчик или клиент и да почнат да изкарват пари. Така че помислете си дали вие сте от хората, които харесвате понеделниците или мразите понеделниците. И най-вероятно не мразите самите понеделници, просто мразите работата, чрез която изкарвате парите си. Ако това е така, просто сменете работата си. Защото наистина понеделниците са най-хубавото нещо. Това е денят, в който ние отново, след почивката събота и неделя, може да почнем отново да изкарваме пари, които след това да харчиме както си решим. Нали, парите са само средство, за да може ние да устойностиме нашата работа, нашето желание в, нали, да свършим нещо, да дадем някакво благо на света. Така че помислете си много добре. Ако наистина не ви е приятно, че утре е понеделник, ако искате още да си почивате и ще казвате как може, нали, утре отново да съм на работа, най-вероятно работата е тази, която не ви харесва. Намерете друга работа, чрез която да изкарвате пари, които пък да си харчите за нещата, които са ви най-най-най-най-най на сърце и най-векех. Дали да ходите на риба, дали да отидете с любимия човек на ресторант, дали да отидете на някоя партия, дали да си купите хубава чанта или хубав телефон или някое бижу, да си направите хубава прическа, жените маникюр, педикюр, няма значение. Парите, които вие изкарвате, са за вас и вие решавате как да ги изхарчите. Но преди това трябва да ги изкарате, а не може да ги изкарате в когато си почивате. Затова трябва отвътре в сърцето си, тук в гърлото, в гърдите си, да усещате едно трепет и едно желание да дойде понеделник и да почнете да изкарвате пари. В момента нямам търпение да дойде понеделник. Имам толкова неща, които мога да направя. Новата компания, всъщност, която е по тези кампании за видео за снимането и за Facebook
менажирането. Имам среща с един приятел, с който всъщност правиме цялото това нещо. Ще си говорим, той се занимава с Facebook, Instagram и сайтове, той ги поддържа. Пък аз ще се занимавам с заснемането на снимките, видеята и съдържанието вътре. Това, което е Content for Send, тази компания. И нямам търпение в понеделник да се видя с него и да разработиме концепцията и да продължиме, нали, в насока да се развиваме и да изкарваме пари. Също така имам една много интересна нова рекламна кампания с чашки за кафе, която съвсем скоро ще ви покажа, само че искам да се реализира. Това е благодарение на Слава. Тя ми даде тази идея, показа ми едно видео и реших, че в България има много голямо бъдеще в това нещо, така че това ще ви покажа, това е пък един още по-нов проект. Също така нямам търпение, имаме оперативка тук в залата, която е в НДК, в парк в НДК, в малкото НДК. И нямам търпение да дойде тази оперативка, за да може да си свършиме важните неща, които имаме да си вършиме, за да върви бизнеса и да изкарваме още повече пари. Така че, съгласен съм, че човек трябва да си почива и да намира време да се наслаждава на живота, но вие, ако не намирате удоволствие в това да остойностите вашия труд и да изкарате пари, наистина сменете това, което правите, сменете работата си. Защото успелите хора в този живот са тези, които с удоволствие отиват на работа, с удоволствие изкарват пари, а не с неприязъм. Замислете се, когато влезете в един магазин или в една администрация и лелката отсреща с погнуса ви погледне и така с неприязъм и си каже: уф, защо ми разваляш, нали, почивката тук сега да трябва да ти продавам нещо или да трябва тук сега да попълваш тези формуляри, аз да ти ги давам, как можа да дойдеш, нали, не те ли е срам? Вие не искате да се превръщате в такива хора. Замислете се от другата страна как изглежда. Примерно тази жена там е сложена да върши работа, да изкарва пари. Вие сте нейните пари, тя трябва да ви посрещне с усмивка, да ви се зарадва, да ви прегърне, да ви ухажва, да ви знае поименно, ако е примерно магазина, който е под вас. И да ви примерно да дойде да каже: Трифоне, здрасти, как са децата, днеска какво искаш да си купиш? Искаш ли тук да дойде едни нови кисели млека, ето заповядай, много са вкусни, пробвай, кажи после как са, за да мога да кажа и на другите, нали, наши клиенти, и на Гошо, и на Пешо от третия етаж и така нататък. А те гледат с една погнуса, с една неприязан, те си мразат работата, мразат шефовете си, те не осъзнават, че изкарват пари. Това са хора, които им се плаща и те смятат, че някой им дава пари, че някой е така, парите растат на дърветата, шефовете не им дават пари, шефовете са лоши и те не разбират, че това са хората, които изкарват пари. Ако вие не искате да се превърнете в такива хора, които да мразат света, да мразат околните и да мразат работата си, замислете се за понеделник. Утре е понеделник. Затова избрах събота като тема, въпреки че знам, че събота и неделя няма много гледания, но затова избрах в неделя, днес сме неделя, за неделя тази тема, защото утре сме понеделник и много от вас вярвам, че все пак вътрешно в сърцето си мислят, то в подяволите пак трябва да работя, пак е понеделник. А това усещане трябва да бъде: нямам търпение да е понеделник, утре ще изкарам още малко пари, утре отново света ще плати на мен за това, което аз му давам. Това е най-прекрасното нещо. Понеделник е първият ден от седмицата, в който хората около вас, света около вас, ви плаща, ви дава възмездие за това, което вие сте направили, за това, което вие правите. Това е най-хубавият ден от седмицата. И след това вие като го вземете това нещо, независимо дали са някакви облаги или са пари, вие може да ги изхарчите или да ги използвате както ви е кеф. Това е като да събираш съкровища и ти да мразиш първия ден, в който да отидеш да събираш съкровища. Замислете се. Наистина понеделник е изключително, изключително хубав ден. Нямам търпение да дойде. Сега ще ви оставя да си почивате, разбира се, в неделя. Ето тук може някъде долу да натиснете Turn on notification за лайфовете, т.е. да получавате известия, когато съм лайф. Също така тук някъде долу може да натиснете лайк, шер, ако това видео смятате, че ще помогне на вашите близки и приятели във Facebook и ще им покажа една различна или една правилна или една неправилна гледна точка. Всеки има право на своята гледна точка и вашето мнение е важно за вас и за околните около вас. Така че ако смятате, че има някаква стойност, ето тук долу може да натиснете лайк и шер. Утре отново
12:15 с мен Трифон Михайлов. Ще се видим тук във Facebook. Надявам се да гледате в обедната почивка. Може да ми напишете кой колко пари изкара до обяд, до 12:15, кой колко пари смята да изкара след това, до края на вечерта. Така че се надявам отново да се видиме, да бъде по-комуникативен самия лайв, т.е. ще чета вашите коментари, ще си говориме. Ако имате различно от моето мнение или сте съгласни, може също да го напишете тук долу в коментарите за понеделниците и за работата. Също съм готов да проведа разговор с всеки един от вас или да го посъветвам на тази тема, така че ето тук долу може да пишете или да ми пишете на лично съобщение. Чао за сега! Беше ми много приятно, че днес в неделя отново бяхте с мене. Наслаждавайте се на почивката и утре отново на работа, за да изкарваме пари. Ако съм те вдъхновил и мотивирал с това видео, натисни бутона Subscribe и дай палец нагоре.